уважаеми дами и господа общински съветници. 9:30 в залата присъстват 16 общински съветника. Отсъства господин Христо Йонов. Има необходимия кворум за откриване на заседанието. Вчера постъпиха две допълнителни предложения по дневния ред. По предложение на правната комисия, предложението на правната комисия е да влязат като точка 24 и 25 дневния ред преди питания. В самата точка питания навън има хора от село Желени, които са изпратили една жалба, която вчера беше препратена на всички общински съветници и желаят да бъдат изслушани от нас. По предложения дневен ред има ли някакви възражения? Няма. Който е съгласен с дневния ред, предложения дневен ред, моля да гласува с вдигане на ръка. 16 гласа за, предложението се приема. Точка от 1 до 6 включително. Включително. Господин Симов. Да, точка 1 до 6 са относно предложение за пълногодишната програма в раздел продажби, затова ще ги докладваме една след друга. Точка 1 е до пълногодишната програма в раздел продажби на 7 квадратни метра, предяваемо се място към УПИ-1 в квартал 37 по плана на село Миланово и 48 квадратни метра към УПИ-2 по снимач номер 150 в квартал 37 също по плана на село Миланово. Точка 2 до пълногодишната програма за продажби на предаваемо се място 25 квадратни метра към УПИ-2 по снимач номер 100 в квартал 46 по подробен устройствен план на село Горе Тришков. Точка 3 до пълногодишната програма в раздел продажби на предаваеми се по регулация 26 квадратни метра към урегулиран поземен имот 28 по снимач номер 426 в квартал 57 по регулационния план на село Томсън. Точка 4 е за пълногодишната програма раздел продажби на предаваемо се място по регулацията 80 квадратни метра към урегулиран поземен имот 19 по снимач номер 30 квартал 19 село Томсън. Точка 5 допълване годишната програма в раздел под наем на земеделски земи. Те са изброени съответно са в землището на село Брезе, Жиневица, Заселе, Заногия, Дружево, Дубравица, Манастирище, Миланово, Духовец, Брезов дол и Осеновград. Точка 6. Допълнена годишната програма в раздел продажби на предаваемо се място 32 квадратни метра към УПИ-13 по снимача номер 373, квартал 49 по плана на село Томсън. Всички тези 6 точки са разгледани с нощи на заседанието на комисията и предлагаме да бъдат гласувани. Има ли въпроси по предложението от точка 1 до точка 6 от дневния ред? Подлагам на гласуване точка 1 от дневния ред. На основание член 21 алинея 1 точка 8 взема семя, Общинския съвет реши. Дава съгласие да се допълни годишната програма за управление и разпореждане с имоти за 2025 година, като в раздел първи продажби се включат следните имоти. Частна общинска собственост. Първо, място с площ от 7 квадратни метра, част от стар общински път, предаваем по регулации към УПИ-1 римско 150, квартал 37 по ПУП на село Миланово. Второ, място с площ от 48 квадратни метра, част от стар общински път, предаваем по регулация към УПИ-2 римско-150, квартал 37 по ПУП на село Миланово. Александър Манов. Да. Асен Симов. Велизар Кулев. Аз съм за. Владимир Илиев. Ива Митова. За. Марио Иванов. Да. Мария Николова. За. Мартин Драган. За. Меги Ангелов. За. Елена Рашкова. За. Радослав Вутев. За. Радостин Генчев. За. Росен Тодоров. За. Цветелина Славова. За. Цветомир Борисов. За. 16 гласа за. Предложението се приема. Точка 2 от дневния ред. На основание член 21 алинея 1 точка 8 взема семя, Общинския съвет реши. Дава съгласие да се допълни годишната програма за управление и разпореждане с имоти за 2025 година в раздел първи продажби с недвижим имот, частна общинска собственост, съставляващ място с площ от 25 квадратни метра, предаваеми по регулация към УПИ-2 римско 100, квартал 46 по ПУП на село Горе Тришков. Александър Манов. За. Асен Симов. Да. Велизар Кулев. За. Аз съм за. Владимир Илиев. За. Ива Митрова. За. Марио Иванов. Да. Мария Николова. За.
Мартин Драганов, За. Меги Ангелова, За. Милена Рашкова, За. Радослав Бутов, За. Радостин Генчев, За. Росен Тодоров, За. Светлина Славова, За. Светомир Борисов. За. 16 гласа за. Предложението се приема. Точка 3. На основание член 21, алинея 1, точка 8, взема се на Общинския съвет реши. Дава съгласие да се допълни годишната програма за управление и разпореждане с имоти и общинска собственост за 2025 година в раздел първи продажби с недвижим имот, частна общинска собственост, съставляващ място с площ от 26 квадратни метра, придобавяне по регулация към МУПИ 28 426, квартал 57 по ПУП на село Томсън. Александър Манолов, За. Асен Симов, Да. Велизар Крумов, Да. аз съм за, Владимир Илиев, За. Ива Митрова, За. Марио Иванов, Да. Мария Николова, За. Мартин Драганов, За. Меги Ангелова, За. Милена Рашкова, За. Радослав Бутов, За. Радостин Генчев, За. Росен Тодоров, За. Цветелина Славова, За. Светомир Борисов. За. 16 гласа за. Предложението се приема. Точка 4. На основание член 21, алинея 1, точка 8, взема се на Общинския съвет реши. Дава съгласие да се допълни годишната програма за управление и разпореждане с имоти за 2025 година в раздел първи продажби с недвижим имот, съставляващ част от имот по настоящен номер 29 с площ от 80 квадратни метра, попадащ в УПИ 19-33, находящ се в квартал 19 по ПУП на село Томсън. Александър Манолов, За. Асен Симов, За. Велизар Крумов, За. аз съм за, Владимир Илиев, За. Ива Митрова, За. Марио Иванов, Да. Мария Николова, За. Мартин Драганов, За. Меги Ангелова, За. Милена Рашкова, За. Радослав Бутов, За. Радостин Генчев, За. Росен Тодоров, За. Цветелина Славова, За. Светомир Борисов. За. 16 гласа за. Предложението се приема. Точка 5. На основание член 21, алинея 1, точка 8, взема се на Общинския съвет реши допълва годишната програма за управление и разпореждане с имоти за 2021 година в раздел 3 под найем със следните земеделски имоти. Изброени са по селища и по идентификатори. Александър Манолов, За. Асен Симов, Да. Велизар Крумов, За. аз съм за, Владимир Илиев, За. Ива Митрова, За. Марио Иванов, Да. Мария Николова, За. Мартин Драганов, За. Меги Ангелова, За. Милена Рашкова, За. Радослав Бутов, За. Радостин Генчев, За. Росен Тодоров, За. Светелина Славова, За. Светомир Борисов. За. 16 гласа за. Предложението се приема. Точка 6. На основание член 21, алинея 1, точка 8, взема се на Общинския съвет реши дава съгласие да се допълни годишната програма за управление и разпореждане с имоти за 2025 година, като в раздел първи продажби се включи недвижим имот, представляващ място с площ от 32 квадратни метра, предадено по регулация от имот по начин номер 375, попадащ в УПИ 13-373, квартал 49 по ПУП на село Томсън. Александър Манолов, За. Асен Симов, Да. Велизар Крумов, За. аз съм за, Владимир Илиев, За. Ива Митрова, За. Марио Иванов, Да. Мария Николова, За. Мартин Драганов, За. Меги Ангелова, За. Милена Рашкова, За. Радослав Бутов, За. Радостин Генчев, Росен Тодоров, За. Светелина Славова, За. Светомир Борисов. За. 16 гласа за. Предложението се приема. Точка 7. Точка 7 и точка 12, следващите 6 точки касаят продажби на имоти общинска собственост, които са включени в годишната програма в раздел продажби. Ще ги докладвам последователно 6 точки. Така, точка 7 касае продажба на предавано място по регулация 52 квадратни метра към урегулиран поземлен имот 17 по настоящен номер 80, квартал 11, гара Бог, с изготвена от лицензиран оценител оценка от 1600 лв. без ДДС. Точка 8 продажба на предаваното място по регулация към УПИ 12 по настоящен номер 1471, квартал 90, град Своге, с продажна цена от 6800 лв. Следващите две точки 9 и 10 касаят два поземлени имота, които се намират в село Заселе по кадастралната карта на село Заселе. Един имот е с идентификатор 303.50.22.9904 с площ от 242 квадратни метра, оценен за 12 100 лв. без ДДС,
Следващия имот, съседен на него, е с идентификатор 30350.22.9905 с площ 248 квадратни метра и оценка 12 400 лева без ДДС. Точка 11 касае продажба на урегулиран поземен имот 4 по снимачен номер 1229 в квартал 74 по плана на град Своге. Това имота се намира в квартал Ливица. Имало е отстъпено право на строеж за жилищна сграда, което е реализирано и оценката, която е изготвена, е 58 000 лева. И последната точка 12 от продажбите касае помещение с площ от 21,43 квадратни метра, разположено на първия етаж от 4-етажна сграда в УП-1 за административен и търговски комплекс в квартал 105А по плана на град Своге, оценено за 12 860 лева. Комисията предлага тези 6 предложения да бъдат гласувани. Има ли някакви въпроси? По точки от 7 до 12. Подлагам на гласуване точка 7 от дневния ред. На основа на член 21, алинея 1, точка 8 взема сега. Общинския съвет реши: първо, дава съгласие за продажба на недвижим имот, а именно място с площ от 52 квадратни метра от стар общински път, придобавяме по регулация към УПИ 17/79, целия с площ от 930 квадратни метра, находящ се в квартал 14 по пункт на Гарабов. Второ, одобрява продажна цена в размер на 1600 лева без ДДС, съгласно експертна оценка. Трето, възлага на кмета на община Своге да издаде заповед и изключи договор за покупко-продажба с собствениците на УПИ 17/79 в квартал 14 по пункт на село Гарабов. Александър Манов. За. Асен Симов. Да. Велизар Крумов. За. Аз съм за. Владимир Илиев. За. Ива Митрова. За. Марио Иванов. Да. Мария Николова. За. Мартин Драганов. За. Меги Ангелов. За. Милена Рашкова. За. Радослав Вутов. За. Радостин Генчев. За. Росен Тодоров. За. Светелина Славова. За. Светомир Борисов. За. 16 гласа за. Предложението се приема. Точка 8. На основа член 21 алинея 1, точка 8 за НСМ Общинския съвет реши: първо, дава съгласие за продажба на недвижим имот, а именно площ от 65 квадратни метра, предлаган по регулация от имот по настоящ номер 1475, попадащи в УПИ 12/1471, квартал 99 по ПУП на град Своге. Второ, одобрява продажна цена в размер на 6800 лева без включен ДДС съгласно експертна оценка. Трето, възлага на кмета на община Своге да издаде заповед и изключи договор за покупка-продажба с собствениците на УПИ 12/1471, квартал 99 по ПУП на град Своге. Александър Малов. За. Асен Симов. Да. Велизар Крумов. За. Аз съм за. Владимир Илиев. За. Ива Митрова. За. Марио Иванов. Да. Мариан Николова. За. Мартин Драганов. За. Меги Ангелов. За. Милена Рашкова. За. Радослав Вутов. За. Радостин Генчев. За. Росен Тодоров. За. Светелина Славова. За. Светомир Борисов. За. 16 гласа за. Предложението се приема. Точка 9. На основание член 21 алинея 1, точка 8 за НСМ Общинския съвет реши: първо, дава съгласие за провеждане на публичен търг с тайно наддаване за продажба на недвижим имот, представляващ поземен имот с идентификатор с площ от 242 квадратни метра, находящ се в село Заселе. Второ, одобрява начална тръжна продажна цена в размер на 12 100 лева без ДДС, съгласно експертна оценка. Трето, възлага на кмета на община Своге да издаде заповед и изключи договор за покупка-продажба с участника, спечелил търга. Александър Манов. За. Асен Симов. Да. Велизар Крумов. За. Аз съм за. Владимир Илиев. За. Ива Митрова. За. Марио Иванов. За. Мариан Николов. За. Мартин Драганов. За. Меги Ангелов. Милена Рашкова. За. Радослав Вутов. За. Радостин Генчев. За. Росен Тодоров. За. Светелина Славова. За. Светомир Борисов. За. 14 гласа за, 1 против и 1 въздържал се. Предложението се приема. Точка 10. На основание член 21 алинея 1, точка 8 вземе семя Общинския съвет реши: първо, дава съгласие за провеждане на публичен търг с тайно надаване за продажба на недвижим имот,
представляващ поземлен имот с съответния идентификатор с площ от 248 квадратни метра в село Заселе. Второ, одобрява начална тръжна продажна цена в размер на 12 400 лв. без включен ДДС съгласно експертна оценка. Трето, възлага на кмета на община Своге да издаде заповед и сключи договор за продажба с участника спечелил търга Александър Манолов. За. Асен Симов. Да. Велизар Кумов. За. Аз съм за. Владимир Иванов. Въздържал се. Иван Митрова. За. Марио Иванов. Да. Мария Николова. За. Мартин Драганов. За. Неги Ангелова. Против. Ивана Рашкова. За. Радослав Лутев. За. Радостин Генчев. За. Росен Тодоров. За. Цветелина Славов. За. Цветомир Борисов. За. 14 гласа за, 1 против, 1 въздържал се. Предложението се приема. Точка 12 от дневния ред. На основание член 21 алинея 1, точка 8 взема се Общинския съвет реши. Първо, дава съгласие да се продаде недвижим имот, представляващ УПИ 4-1229, целия с площ от 785 квадратни метра, квартал 74 по ПУП на град Своге. Второ, одобрява продажна цена в размер на 58 000 лв. без включен ДДС съгласно експертна оценка. Трето, упълномощава кмета на община Своге да издаде заповед и сключи договор за продажба на гореописания имот със собствениците на жилищната сграда, построена върху гореописания недвижим имот. Александър Манолов. За. Асен Симов. Да. Велизар Крумов. Въздържал. Аз съм за. Владимир Иванов. Против. Иван Митрова. За. Марио Иванов. Да. Мария Николова. За. Мартин Драганов. За. Неги Ангелова. Против. Милена Рашкова. За. Радослав Лутев. За. Радостин Генчев. За. Росен Тодоров. За. Цветелина Славова. За. Цветомир Борисов. За. 13 гласа за, 2 против, 1 въздържал се. Предложението се приема. Точка 12. На основание член 21, алинея 1, точка 8 взема се Общинския съвет реши. Първо, дава съгласие за провеждане на публичен търг с тайно надаване за продажба на недвижим имот, представляващ помещение с площ от 21,430 квадратни метра, находящ се на първия етаж от масивна 4-етажна сграда с застроена площ от 243 квадратни метра, попадащи в УПИ едно римско за административен и търговски комплекс, квартал 105А на град Своге. Второ, одобрява начална тръжна продажна цена в размер 12 860 лв. без включен ДДС съгласно експертна оценка. Трето, възлага на кмета на община Своге да издаде заповед и изключи договор за продажба на горе описани имот с участника спечелил от търга. Александър Манолов. За. Асен Симов. Да. Велизар Крумов. Въздържал се. Аз съм за. Владимир Иванов. За. Иван Митрова. За. Марио Иванов. Да. Мария Николова. За. Мартин Драганов. За. Неги Ангелова. Против. Милена Рашкова. За. Радослав Лутев. Въздържал. Радостин Генчев. За. Росен Тодоров. Въздържал. Цветелина Славова. За. Цветомир Борисов. Въздържал. С 11 гласа за, 4 въздържали се, 1 против. Предложението се приема. Точка 13 от дневния ред. Има ли въпроси по отношение на наемните цени на земеделските земи? На основание член 21 алинея 1, точка 8 взема се Общинския съвет реши. Определя поземлища, годишни наемни цени на земеделски земи, предназначени за отдаване под наем по реда на член 37и от Закона за собствеността и ползване на земеделските земи, както следва, съгласно експертни оценки, изготвено специализирано с цените, както следва, изброени са землищата и наемните цени. Александър Манолов. За. Асен Симов. Да. Велизар Крумов. Въздържал. Аз съм за. Владимир Иванов. Против. Иван Митрова. За. Марио Иванов. Да. Мария Николова. За. Мартин Драганов. За. Неги Ангелова. Против. Милена Рашкова. За. Радослав Лутев. За. Радостин Генчев. За. Росен Тодоров. За. Цветелина Славова. За. Цветомир Борисов. За. Чук на надък. 13 гласа за, 1 против, 2 против, 1 въздържал се. Предложението се приема по точка 14 и 15. Господин Михайлов. Конденсираните промени са
две неща. Ще си позволя да кажа две изречения повече, за да стане ясно на уважаемите съветници какво правим в момента. Преди няколко години беше направен проект за изграждане на водопроводна мрежа в село Церово, след което се наложи да го разделим на първи и втори етап. Първият етап беше реализиран, беше подменена водопровода и Осилнината. Сега с втория етап ние кандидатстваме по програма в Държавен фонд земеделие и остана една малка част, високата част на махала Полената в Церово, в която се налага да направим от този един проект. Всъщност ние направихме 3 проекта, за да търсим начин да го финансираме. Сега твърде вероятно до края на месеца да се сключи договор и този обект да бъде финансиран през ВиК холдинга. Тоест втория етап ще бъде финансиран Държавен фонд земеделие, третия етап през холдинга и ние сега тук гласуваме промените, свързани с парите за разделянето на този проект на 3 нали, като технически проекти. И другата част, която сме представили, това е едно комбинирано съоръжение за деца от 3 до 12 години за квартал 21. Има ли някакви въпроси по точка 14 и 15? Точка 14 дневния ред на основание член 21 алинея 1 точка 6 за НСМ Общинския съвет реши приема актуализацията на капиталовите разходи по отделни източници на финансиране за строителство и основен ремонт, за придобиване на материални и нематериални активи, придобиване на земя и за проучвателни и проектни работи през 2025 година на община Свогарец съгласно приложение номер 1. Александър Манов. За. Асен Симов. Да. Велизар Крум. За. Аз съм за. Владимир Илиев. За. Ива Митрова. За. Марио Иванов. Да. Мариан Николова. За. Мартин Драганов. За. Меги Ангел. За. Милена Рашкова. За. Радослав Вутов. За. Радостин Генчев. За. Росен Тодоров. За. Цветелина Славова. За. Цветомир Борисов. За. 16 гласа за. Предложението се приема. Точка 15. На основа на член 21, алинея 1, точка 6 за НСМ, Общинския съвет реши дава съгласие за разместване на бюджетни кредити по параграфи, дейности и функции, без да се променя общия размер на бюджета към 30 юни 2025 година, както следва. Точка 1. Намалява кредитната разходната част от дейността държавна отговорност. Посочена е дейността. Точка 2. Намалява кредити по разходна част от дейностите общинска отговорност в следните функции, дейности и параграфи, изброени са подробно. Александър Манов. За. Асен Симов. Да. Велизар Крумов. За. Аз съм за. Владимир Илиев. За. Ива Митрова. За. Марио Иванов. За. Мариан Николова. За. Мартин Драганов. За. Меги Ангел. За. Милена Рашкова. За. Радослав Вутов. За. Радостин Генчев. За. Росен Тодоров. За. Цветелина Славова. За. Цветомир Борисов. За. 16 гласа за. Предложението се приема. Точки 16 и 17. Ако има някакви въпроси, подлагам ги на гласуване. Точка 16. На основание член 21, алинея 1, точка 6 за НСМА, Общинския съвет реши утвърждава допълнителен списък на новопостъпил педагогически персонал в детска градина Александър Жотимски. Град Своге имаш право на транспортни разходи, както следва посочено името на учителката Александър Манов. За. Асен Симов. Велизар Крумов. За. Аз съм за. Владимир Илиев. За. Ива Митрова. За. Марио Иванов. За. Мариан Николова. За. Мартин Драганов. За. Меги Ангелова. Милена Рашкова. За. Радослав Вутов. Радостин Генчев. Росен Тодоров. За. Цветелина Славова. За. Цветомир Борисов. За. 16 гласа за. Предложението се приема. Точка 17. На основание на член 21, алинея 1, точка 23 от ЗМСМ, Общинския съвет реши да се отпусне еднократна финансова помощ на лицата, одобрени от комисията по член 7, раздел 2 от наредбата за отпускане на еднократна финансова помощ по приложения списък. Който е съгласен с така и направеното предложение и приложения списък, може да гласува с дигане на ръка.
16 гласа за. Предложението се приема. Точка 18. Учредяване на дружество Екоинвест Своге ЕООД. Има ли някакви въпроси? Преди малко на правна комисия беше докладвано предложението. Ако няма въпроси, подлагам го на гласуване на основание член 21, алинея 1, точка 9 за МСМ. Общинския съвет реши: първо, учредява еднолично дружество ограничена отговорност с наименование Екоинвест Своге ЕООД. Седалище, точка 2, седалище на дружеството град Своге, улица Александър Стамбулийски 3, адреса на управление е същия, срокът на дружество е неограничен, изброен е предмета на дейност на дружеството, капитала е в размер на 1000 лева, разпределен на 10 дяла, всеки един с номинална стойност 100 лева. Точка 7. Приема учредителен акт на Екоинвест ЕООД и възлага на кмета на община Своге да го подпише за едноличен собственик на капитала община Своге. Точка 8. Избира временно за управител на дружество инженер Даниела Иванова Дакова, който ще го управлява, която ще го управлява и представлява до провеждане на конкурс. 9. Упълномощава кмета на община Своге да сключи договор за управление с избрания управител до провеждане на конкурс. 10. Всички решения по член 147 алинея 2 във връзка с член 137 от Търговския закон се приемат в писмена форма, без да е необходимо каквото и да е нотариални заверки на подпис. 11. Възлага на управителя инженер Даниела Иванова Дакова да извърши всички политически и правни действия и впише дружеството в търговския регистър при агенцията по описването. Александър Малов. За. Асен Симов. Да. Велизар Крумов. За. Аз съм за. Владимир Илиев. За. Ина Митрова. За. Марио Иванов. Да. Мариан Николов. За. Мартин Драганов. За. Меги Ангелова. За. Милена Рашкова. За. Радослав Лутов. За. Радостин Генчев. За. Росен Тодоров. За. Светлина Славова. За. Цветомир Борисов. За. 16 гласа. Предложението се приема. Точка 19 от дневния ред. Точка 19 от дневния ред касае разрешение по член 124 алинея 1 от Закона за устройство на територията, а именно изменение на общия устройствен план. Тъй като има инвестиционно намерение от собствениците на имот с идентификатор 65633.3174 в местността Циганка, село Свидня, за изграждането на два вятърни хибридни парка е необходимо този имот да се промени като предимно производствена устройствена зона. Комисията предлага да бъде гласувано предложение. Има ли въпроси по това предложение? На основание член 21 алинея 1 точка 11 вземе се нея, Общинския съвет реши: дава разрешение за изработване на проект за изменение на действащия общ устройствен план на община Своге на имот с съответния проектен номер, местност Циганка по кадастралната карта на село Свидня с цел промяна на предназначението на земеделската територия в предимно производствено устройство територия, като допълнение към решение номер 287 от 26.9.2024 година на Общински съвет Своге. Александър Малов. За. Асен Симов. Да. Велизар Крумов. Въздържал. Не чух. Въздържал. Аз съм за. Владимир Илиев. Ива Митрова. За. Марио Иванов. Да. Мариан Николова. За. Мартин Драганов. За. Меги Ангелова. Въздържал. Милена Рашкова. За. Радослав Лутов. Въздържал. Радостин Гечев. За. Росен Тодоров. Въздържал. Светелина Славова. За. Светомир Борисов. Въздържал. С 10 гласа за, 5 въздържали се, 1 против. Предложението се приема. Точка 20. Точка 20 относно съгласуване изменение на подробен устройствен план в град Своге, квартал 43. Това е в махала Старо село. Предложението са изменение трасето на улица с осова точка 387А и 387Б по предложение на собствениците на прилежащите към тази улица имоти. Така че комисията предлага да бъде процедирано изменението. Има ли въпроси по това предложение?
На основание член 21, алинея 1, точка 8 и 11 от ЗМСМ, Общинския съвет реши съгласува скица предложение за изработване на проект за изменение на действащия ПУП на град Своге, проект за изменение на плана за улична регулация за изменение на улица с съответните точки, застегащи УПИ 9 римско 238, 10 римско 238 и 16 римско 238 в квартал 48 и дава съгласието си за изработване на проект за изменение на ПУП, проект за изменение на плана за уличната регулация. Александър Манолов. За. Асен Симов. За. Крумов. За. Аз съм за. Владимир Илиев. За. Ива Митрова. За. Марио Иванов. Да. Мариан Николова. За. Мартин Драган. За. Меги Ангелов. За. Милена Рашкова. За. Радослав Вутов. За. Радостин Генчев. За. Росен Тодоров. За. Цветелина Славова. За. Цветомир Борисов. За. 16 гласа за. Предложението се приема. Точка 21 от дневния ред. Точка 21 от дневния ред. Сега е откривано учредително производство във връзка с прокарване на улица Топик с цел да бъде обслужен един от поземните имоти от ОСВ точка 105 до ОСВ точка 151 в квартал Валотричков, в село Валотричков, квартал 9. Отчуждаването касае площ от 32 квадратни метра. Комисията предлага да бъде гласувано. Има ли някакви въпроси по това предложение? На основание член 44, алинея 2 и алинея 1, точка 8 за МСМА, Общинския съвет реши приема внесеното предложение за откриване на процедура за отчуждаване на улица Топик със съответните точки, квартал 9 по ПУП на махала Калугерец, село Валотричков, за осигуряване на достъп до УПИ 7 римско 891. Александър Маланов. За. Асен Симов. Да. Велизар Крумов. За. Аз съм за. Владимир Илиев. Ива Митрова. За. Марио Иванов. Да. Мариан Николова. За. Мартин Драганов. За. Меги Ангелова. Против. Милена Рашкова. За. Радослав Вутов. Радостин Генчев. За. Росен Тодоров. За. Цветелина Славова. За. Цветомир Борисов. За. 14 гласа за, 1 против, 1 въздържал се. Предложението се приема. Точка 22. Доклад за осъществените читалищни дейности. Да, точка 22, ако може да докладвам направо точка 23. Точка 22 касае доклада за изпълнение на и за изразходване на разходите за 2024 година от читалищата в община Своге. Представяне е такъв доклад и считаме, че може да бъде прият като сведение за информация. Точка 23 се отнася за плана за дейностите за подкрепа за личностно развитие на децата и учениците. Той е във връзка с наредбата за приобщаващото образование, съгласуване с РУО София област, одобрено без забележки. Считаме, че е редно да бъде приета и този план. Има ли някакви въпроси по точка 22 и 23? Точка 22 на основание член 21, алинея 1, точка 23 за МСМА, Общинския съвет реши приема за сведение доклад за осъществените читалищни дейности в изпълнение на годишна програма за развитие на читалищната дейност в общината по член 26а от Закона за народните читалища и за изразходването от бюджета средства от читалища през 2024 година, който е съгласен да гласува за вниманието. 16 гласа за. Предложението се приема. Точка 23. На основание член 21, алинея 1, точка 23, за МСМА Общинския съвет реши приема план за дейности за подкрепа на личното развитие на децата и учениците в община Своге за 2025 година. Който е съгласен с предложението, може да гласува за вниманието. 16 гласа за. Предложението се приема. Двете допълнителни предложения, точки 24. Да, точки 24 и 25 касаят нашата комисия по устройство на територията. Точка 24 е относно приемането на проект за подробен устройствен план, а именно парцеларен план за линейен обект на техническата инфраструктура относно изграждането на нов подземен
кабел за захранване на многофамилна жилищна сграда. Става въпрос за сградата на спирка Желен, за която на предишно наше заседание гласувахме и разрешихме да се изработи такъв проект. И точка 25 е приемане допълването на общия устройствен план на общински поземлени имоти в землищата на село Желен и село Церово. Те ще бъдат отредени като терени с право на промяна на предназначението в общия устройствен план. Така че предлагам да бъдат гласувани и двете предложения. Има ли въпроси? Точка 24 и 25. Точка 24 на основание член 21, алинея 1. Точка 11 земна земя. Общинския съвет реши. Приема проект за ПУП, парцеларен план за линейен обект на техническата инфраструктура извън границите на регионализираните територии за изграждане на нов подземен кабел. Александър Манов. За. Асен Симов. Да. Велизар Крумов. За. Аз съм за. Владимир Илиев. За. Иван Митров. За. Марио Иванов. За. Мария Митолов. За. Мартин Драганов. За. Меги Ангелов. За. Милена Рашков. За. Радослав Вутов. За. Агустин Генчев. Росен Тодоров. Цветелина Славова. За. Цветомир Борисов. За. С 16 гласа за. Предложението се приема. Точка 25 от дневния ред. На основание член 21, алинея 1, точка 23 земя семя, Общинския съвет реши приема допълването и актуализацията на действащия общ устройствен план на община Своеводи за поземлени имоти, а именно изброени са имотите в землищно село Желен и село Церово, като същите се предадат на проектантите, които да допълнят и актуализират действащия общ устройствен план на община Своеводи, който е съгласен с предложението, мога да гласува с дигане на ръка. Против? Един въздържал се, 14 гласа за, един против. Един въздържал се, предложението се приема. Точно последно от дневния ред. Питане. Има ли питане към общинската администрация? Да. Питанията. Първо, пък след това, кой ще излезе, кой е най-близо да покани. Хора от Желен, да. Защо? Важна качество. Добре, че си на това работа. Добре, че си на това работа. Сесията за юли месец ще бъде приблизително във втора период. 17-18 юли. Защото мнозина общински съветници, както и Златка, след 20 юли ще почива. Така че устройство. Трябва да се съобразим с Няма кой да вложи такова. Те са си тръгнали, кметския наместник за него. Не се кланяш. Си тръгнали да си. Те има един представител на инициативния комитет, нали така? Има, да. Да. И отсреща е кметския наместник, каквото се оплага. Кмет. Изборен. Желен е изборен. Да, избрахме его. Давам ви думата ви. Кажете от инициативния комитет, не вие. Не. Да. Добре.